да си сватка. После Ергени не мога понасям вече. Един път Ерген, завинаги Ерген. Иване, писна ми! Значи, писна ми всеки ден аз да ти слугувам тука като Рубинята и Заура, а ти да ми лежиш по цял ден, да ми пардиш на дивана и са наливаш ракия. Аз тука всеки ден да мисля ко да са яде. Само капризи в тая къща да ви угаждам на всички, че единия ни е дял картофи, другия не можел да еде супа, третия ни е дял месо. Искаш ли сега, като си много отворен, аз да седна и там да си кръстосам краката и да парля цял ден, а ти да измислиш ко да се сготви? А искаш ли? Да видиш ко ми е. Спаска, ти ко направим, да не смеси водата с маслото му. Айде, Иване, сега си ти наред. От тук нататък ще мислиш ти ко да се иде в тъс къща. Аз сядам да пардя. Че добре, ма няма проблем, ма какво толкова сложно може да имам? Айде, като няма нищо сложно, да те видя. Коле, казвам ти, не мога да го измисля. Не мога да го измисля. Цял ден мисля и накрая ма заболя главата от мислене. Ване, не го мисля, бе. Дай да сжунем по още на ракия. Айде, бе. Не, Коле, не, стига, остай, стига, Коле, не мога повече, не. Айде, на здраве! Обаче, Коле, все още не мога да измисля какво да готвя. Иване, като не знаеш какво да сготвиш, винаги мога да вратниш и яйца, бе. Спаска, измислих го!